Вече сме в студиото с нашите гости. Както ви анонсирах на няколко пъти, днес пред нас ще бъдат представители от професионалната гимназия по икономика в Ямбол. Снощи в новините ви съобщихме за това, че Радостина Дичева и Пламена Парапанова са прославили името на нашия град чак в Франция. Училището е взело участие на един много престижен икономически форум в Франция, конкретно в град Лил. Тук при нас е и тяхната учителка по английски Мариана Митева. Здравейте, добре дошли в студиото на Всеки делник. Добре си. Госпожо Митева, разкажете ни така най-общо с няколко думи за този проект. В проекта участват ученици от 6 страни – Италия, Румъния, Испания, Германия, Франция и България. Целта на проекта е да се обменят идеи между учениците от различни страни за това какво ги вълнува, за това какви са най-добрите практики в икономически план и не само. И най-важно е общуването на английски и на френски език с ученици от тези страни. Предполагам също и да си създадат приятелства, нови приятелства с различни ваши връстници от различни страни от Европа. Сега конкретно да ни разкажете за този форум в Франция, в Лил. Как започна подготовката за него? Подготовката, първо ние сме партньори с едно училище във Франция, в град Дюна. То беше наш домакин и ни покани за участие в Световния икономически форум в град Лил. За да се подготвим за този форум, ние посетихме едно предприятие в Ямболска област, заедно с други съученици и с наши преподаватели, като разучихме практиките на предприятието към своите работници, към околната среда и към подобряване на тяхната продукция. По-късно ние след събраната информация създадохме статия, която изпратихме за участие във форума. Нашата статия беше одобрена и разбира се с нея участвахме във форума. На каква тема беше статията? Имаше ли конкретно заглавие? Или като цяло? How to generate value. Как да създадем богатство. Как да създадем богатство? Да се осмелим. Да. И за какво се разказваше в тази статия? Как да създадем богатство? Предимно в статията се разказваше за предприятието, най-добрите практики, начинът по който по-добре се отнасят към работниците, към продукцията, към околната среда, разбира се. Това са един вид съвети към менеджерите как да подобрят състоянието на своето предприятие. Да, и как да постигнат по-висока продукция. И как това е подготовката за самия форум, самото представяне там. Разкажете ни какво ви впечатли, имаше ли много участници, от кои страни? Имаше много ученици и студенти, предимно от Франция и от Румъния, от Италия и България. На какъв език си говорихте? На английски и френски език. Това предполага, че е много добре. Трябва да познавате и английски, и френски, защото на тази тема, икономика, трябва да сте така навие с термините, които се използват в икономиката. Часовете по икономика на предприятието в нашето училище, които се водят на френски и английски език, ни помогнаха много. Успяхме да ги положим на практика и така по-лесно успяхме да общуваме и да затвърдим нашите знания. Другите участници в форума какви идеи, какви статии изложиха на форума? Което най-много ви впечатли, нещо по-различно от нашите практики в България? Във вестника имаше не само практики, общо имаше най-различни предприятия, всяка страна разказва своята история, начин на живот. Имаше група. За групата? Имаше рап група, присъствахме на конференцията. Те представиха свои песни. Кенийци от Африка представиха своите песни, които представят начина им на живот и проблемите в тяхната държава. И какви са проблемите в тяхната държава? Те имат липса на вода, храна, обикновени, нямат покрив над главата си
и това е начинът им на живот. Те се изхранват чрез пеене. И това ни впечатли доста силно, защото беше различно от останалите. Да. Франция като домакин как се представи? Французите са много учтиви, добронамерени хора. Те се опитват по всякакъв начин да те накарат да се чувстваш като у дома си. Да ти помогнат, посрещат те с усмивка, зареждат те с много положителна енергия. По всякакъв начин се опитват да ти помогнат, да ти... Няма, просто там няма тъжен човек, всички са усмихнати. На какво се дължи това според вас, че няма тъжен човек във Франция? Начинът на живот е много по-добър, няма бедни, няма богати, особено в града, в който бяхме, имаше едно средно ниво. Като всяко ние отседнахме в семейства, бяхме в приемни семейства. Всяко семейство имаше най-малко 3 деца. Просто семействата бяха страхотни, добри, опитват се да ти помогнат. Начинът им на живот е такъв, че ти просто винаги са усмихнати, добронамерени, положително настроени. Бяхте оседнали в семейства, не в хотели или частни квартири. Как ви посрещнаха семействата? Много топло. Те бяха много учтиви с нас. Винаги се опитваха да ни помогнат, да ни предразположат. Хареса ли ви френската кухня? Да. Какво опитахте? Какво френско ядене някое така емблематично за град Лил? Те повече ядат сирена, много видове сирена. Кашкавали. Даже извън форма ние бяхме и в училището в град Дуна, където по-големи ученици от по-високи класове и нива с паралелка готвене бяха приготвили храни, разбирахме, ние тествахме тяхните продукти, бяха се справили изключително добре, но самата им кухня е по-различна от нашата и просто по някакъв начин специално на мен въобще не ми допадна. Имат специфични неща, които не сме свикнали да ядем. За първи път ли бяхте във Франция? Аз лично да. Аз не. Миналата година ходих в Париж за един ден да посетя Айфеловата кула. Кое ще ви остане в съзнанието като най-траен спомен от Франция? Като ви кажат Франция, за какво първо се сещате? За добрите хора най-вече. Аз специално. Да, всеки се сеща първо за Айфеловата кула, но аз вече се сещам и за усмивките, за добротата. Просто Франция промени изключително много нашето мислене. Заредихме се с изключително много енергия и когато се дойдохме, ние бяхме толкова усмихнати, толкова лъчезарни. Просто ние сме хората, които трябва да помогнем България също да стане така. Просто ние сме усмихната страна с толкова добри хора, добронамерени. Може би това се дължи до някъде на добрата икономика в Франция. Състоянието тук в България е коренно различно и въобще не можем да говорим за добра икономика. Според вас, вие сте млади бъдещи икономисти, 10-ти клас сте, да уточним на нашите зрители, но имате ли от сега виждане какви мерки трябва да се предприемат в областта на икономиката в България, къде най-много се греши? Какво трябва да се направи, за да се подобри ситуацията? Самата държава трябва да го промени, но стандартът им на живота е много по-висок. Заплатите, които взимат. Просто държавата поема много от разходите. Просто тя ги предразполага да бъдат големи семейства. Когато семейства са по-големи и приходите и разходите стават повече, икономиката се задвижва повече и повече. Просто държавата трябва да се заинтересува малко повече от младите хора и от нас. Държавата да се обърне първо към младите хора, те са приоритет за една икономика, за една силна държава. Ти какво мислиш по въпроса? Къде са слабите части на икономиката в България? Ако беше министър на икономиката, какво би направила? Аз съм съгласна с нея. Трябва да ни предразположат да създаваме, да имаме по-големи семейства, за да може всичко да се задвижва по-бързо. Така да мислят нещата и мерките, че да поощряват хората, които искат да създават семейства. Да. И да се наложи едно средно ниво на живот, да няма толкова бедни, да няма и толкова богати. Начинът на живот да се определи с едно средно ниво, в което да живеят нормални семейства.
Госпожо Митева, вие също присъствахте на този форум в Франция. Какви са вашите впечатления от форума? Наблюдавали сте нивото на нашите ямболски ученици, как се представиха те, както и на Франция и на другите страни взели участие в този форум? По нищо нашите ученици не отстъпват на другите ученици от другите страни. На мен ми направи силно впечатление тяхното желание, тяхната амбиция и старание да покажат, че наистина могат много и да оставят едно приятно впечатление у френските ученици и у френските учители за България, за българското образование и за българските ученици. Проектът знам, че не е завършил. Той е в етап, който предстои и други дейности по него. Какво следва от тук нататък? За нещо друго готвите ли се? Следващата година темата е устойчивото предприятие и отговорното предприятие. Ние продължаваме работата си и ще изучаваме добри практики на предприятия, които са еднакви във всички държави и ще сравняваме добрите практики в нашата страна и във Франция и в другите страни. Така може би ще се подобрят и тези практики и в България. И последен въпрос. Бяха ли чували нещо за България във Франция? Общо взето бяха подготвени някъде. Да. Поне в семействата, в които бяхме. А в училището говорихме с най-различни ученици и имаше ученици, които не знаят къде се намира България. Поне на мен ми се случи, имаше ученици, които не знаят просто. Да, имаше. Но имаше и доста хора запознати с нашата страна. В какви аспекти запознати? Какво ми направи впечатление? Поне знаят къде се намира. Знае, че е в Европейския съюз също. Да. А сега вече ще знаят и един набор от около 20 израза на български език, които ще им помогнат, когато дойдат за първи път в България. На кирилица бяха написани най-полезните изрази. Добър ден, благодаря, гладен съм, жаден съм, извинете, които много им бяха интересни и те ще ги запомнят. Благодаря ви за това гостуване, благодаря ви за интересният разговор. Уважаеми зрители, при нас бяха Радостина Дичева, Пламена Парапанова и тяхната учителка по английски език Мариана Митева. Разбрахте, че учениците и учителите от професионална гимназия по икономика са се представили изключително добре в Франция, в град Лил и са прославили името на нашият град. Дано да има повече такива деца и да има повече поводи за гордост, защото знаете, че като че ли на нас българите, конкретно на нас ямболите, са ни нужни такива малки поводи за гордост. Имаме какво да покажем на света.